Ah, close. Yeah, it's less, it's less. Nice, open. Абе, имаш една такава. Ето къде е апартамент. Имаш една такава на Left 4 Dead. Сещаш се на вещица? Да, стой! Абе, какво става, бе, бе? Жив ли си? Да. Банят, това мръщане. Тук ли си? Тук съм. Някой тук има точно... Може да опазиш, че тук има това за отключване. Давай, давай, то няма никой. Ех е, някой нарува яко. Ма тази отключване ще се дели, ще се повърни всеки момент. Добре. Айде, почвам да си инвентара, ще е пълен. Слагаш ли? Ти е добре, че има печки в тази сграда, че иначе не мога мине мисията. Опа, тук има още един апартамент. Тук наближаваме някой, обаче ти. О, ще. Какво това малкото е? Дади пушкалата! Бягай, бягай, не е тука добре. Бягай оттам. Къде си, къде си, къде си, къде си? Отзад още. Дай тя. Като се разквичат, имам чувство, че вкарат два пъти повече демидж. Дай ще ти са майките, като да. Абе, я ги тупни, тупни ги уния да се усетят малко. А, ли ти не си до тях сега. Фърли една джапанка. А, своя ден фърлих се с тази бейсболната топка. Щеш да ме уби, бос. Абе, ми къв беше това малкия. Ми не знам, аз заради него получих трофей, защото го уби. А. Трябва да върнем да помогнем Ноня. Ае? Ми то тук можеш с асансьора, той къде беше асансьор? Не е тук. God damn it, Майкъл. Къде е Майкъл? Ето тук има... Супер. А що не седем по асансьора? А, т.е. Аз мисля, че мога седем по асансьора. Кво направи? Нищо. По въжетата, да. Скочи на въжетата, Сафани. Ще го пуснеш надолу. Да, ма ела тук. Тук съм, бе, до теб съм. Този вече не е жив, нали знаеш? 100%. Само че аз нямам патрони. Опа. Ти патрони, ти видя ли какво стана?
Гледай сега като се отвори. Вдясно има. Давай по това големи, аз дори ще ги оправя. Ще гърми! Опо, добре бе! Умря ли големия? Да. Къде му чука обаче? Е, го е. Намери ли го? Не. Е, пред тебе е точно. Е, го е. Е, тука. Ага. Готово, зейко. На къде сме само, че? Угу. До тебе, до тебе! А, и ти си извади тежката артилерия. Ма, аз друго нямам, имам пистолет. Къде е то? Вече го няма. Айде, напускаме и изривяваме. Сигурно няма да бъде толкова лесно да напуснем. И аз тъй си мисля. На къде беше? Напускането ни не е от тука. Ние от тук дойдохме. А, да, върни се. Но тук има врата, която е отворена. Пак има един голям. Ах! И аз не можах. Айде. Не. Знаеш къде? Вдясно. Вдясно. Не, дясно, дясно. Тичаш по сама... Виждаш самото желязо, къде продължава напред? Да. По него даваш. Да, не, ама не тоя път. Я чак същото малко. Ей, куд кон си беше и куд кон си остана. Не е добре. Не е добре. Ако на живот и смърт вече да си намерили. Добре бе! О, фак. Има ли гадове? Еми не. За сега. А добре, не ми дава да скочи бе, човек. Скачам, не ми дава да скочи.
С засилка ли го направи или се приближи бавно? С засилка? Засилка е по него. Аз между другото стигнах на края. Давай, тичай, тичай, няма какво да оглежда, защото няма никой. Абе. Making faces, ти взели трофей? Да, ама да вземе да се изнасяме от тука. Опа. Каче, идвай не сам. Идвам. Чак само секунда. Е, тук, сейф хаус. Падна ли? Аз съм загинал. Що? Що паднах където ми трябваше? Абе, ма той къде е сейф хауса? Пред тебе. Е, как се влиза в него? Не знам че. А, е, не бе, отсреща има един сейф хаус. Мале, тъмън ме подгоних. Остава долу, бе, брат. Стига зя. Мале. О, той се качва. Абе, ти не си ли вътре, бе? Вътре съм, сега влезнах. Ей, къде, бе? Добре. Ах, браво, бе. Има една гадина долу от тия големите. Не, добре. Добре, а не можем ли само аз спуснем да видим така, какво иска тук? Откъде се спуска, бе? Чакай, на съседния елп тук. Така. О, не. Не. Айде в сейф хаус. Любка е в сейф хаус. Къде е сейф хауса? Еми там, де сградата. У нас среща. Ама откъде? Откъде тваниш? Охо! Бегай нагоре, копелен се мръсна, като се живее! Ей, само един шибаняк като мене мога да го направи това, добре, нищо. Кво стана? Паднах и умрях не. Не. А, така. Умря ли? Не, ама видя такъв голям. Да, аз измеж другото един от тия гадните дед викащи. О, страхотно. Един от тия гадните дед викащи, аз стрелях по него и той... Видях. Готово, избягах му. Айде, идвай тука.